Господин Орбецов, по какъв начин книгата Българо-иранските отношения от освобождението до 50-те години на 20 век допринася за отношенията между българи и иранци? Какво ново носи тя за разбирането на тези отношения? Между българи и иранци има определен афинитет, който аз самият винаги съм чувствал по време на своята дългогодишна работа с Иран и в това число дългосрочната ми командировка в тази страна преди около 30 години. Причините за този афинитет могат да се търсят в духовното и културно общуване между двата народа през вековете, в геополитическото позициониране на двете страни като съседи от Запад и Изток на Османската империя, на фона на проблемите, които и двете страни са имали с нея, както и взаимоотношенията между България и Иран на междудържавно ниво с вече 125 годишна история. У нас вече са натрупани значителен брой иранистични изследвания, които дават добра представа както за страната и нейния език, култура и духовност, така и за различни страни от контактите между двата народа, археология, литература, езикознание, икономика, медицина и много други. На тяхна основа, както и на основата на монографии и проучвания от световно известни автори, са съставени двете въвеждащи части на книгата. Първата създава представа за историческото развитие на Иран, а втората подрежда пластове и поставя в единен и синтезира в единен материал разкрития и хипотези от различни области, като създава представа за дълбочината на културно-историческите връзки. Що се отнася до междудържавните отношения, до сега липсваше цялостно изследване в исторически план, ако не се смятат кратките дялове за Иран в справочниците на нашия учен Мария Матеева, посветени на дипломатическите и консулските отношения на България. За написването на моята книга бяха извадени на бял свят и проучени голям брой документи от архивите, които бяха претворени в непрекъснат във времето разказ с опит за периодизация. Разказът беше поставен в контекста на историческите процеси в двете страни и допълнен там, където е възможно, с материали от различни източници, като в това число попадат разчитането, преводът и представянето в приложения на ирански документи, до момента недостъпни на българската научна общност. При това бяха осветлени редица неизвестни или неизследвани събития и процеси. Ще спомена някои от тях, като българо-британската договореност от 1897 година по въпросите на иранските поданици в княжество България, първата иранска дипломатическа мисия у нас от края на 19-ти и началото на 20-ти век, подготовката на търговска спогодба в края на 20-те години, българската трудова миграция в Иран през 30-те години на 20-ти век, интернираните български поданици, пребиваващи в Иран по време на Втората световна война, междупартийните контакти през 50-те години и така нататък. В големи части от книгата се разглежда дипломатическото присъствие на всяка от страните в другата страна, както и дейността на двете дипломации по отразяване на събития и процеси в другата страна и осъществяване на демарши, инициативи и взаимодействия. Същевременно книгата излиза извън рамките на дипломатическите връзки и прави опит за представяне на отношенията в дълбочина, като засяга областта на политиката, икономиката, културата, научните връзки, контактите между хората, занаятите, сред които персийските килими. В разказа се препитат множество истории, чието герои са както известни личности, така и скромни труженици, внесли своята лепта в обогатяването на двустранните връзки. В края на всяка глава са извлечени изводи, които позволяват да се открои най-важното и да се проследят тенденциите, които характеризират развитието на отношенията. Връщайки се към въпроса за взаимното привличане между двата народа, бих искал да се позова на един вътрешен доклад на дългогодишен ирански консул в Солон и Одрин от 1990 година. Името на този консул не е известно, не се съобщава.
Този документ е избран да служи за фон на корицата на книгата. В него за пръв път се среща откровена обосновка на изгодата за Иран от поддържането на приятелски връзки с България. Позовавайки се на многобройни срещи и обмяна на мнения с влиятелни български представители и пътувания до България, този консул се изказва възторжено за неимоверните успехи, постигнати от младата българска държава по това време в нейното цивилизационно развитие, които са се оказали непосилни за нейните балкански съседи, както и за много други страни. Специално се спира на културния афинитет между България и Иран и сходното геополитическо положение на двете страни по отношение на Османската империя. Не пропуска да отбележи изближаването на политическа основа, след като Иран е възприел конституционно устройство след конституционната революция, а България вече има впечатляващи постижения по този път. Изхождайки от посочените съображения, той апелира настойчиво за установяване на трайни приятелски връзки между двете страни, за което българското правителство е голям радетел. Това е в кавички, това е цитат от този доклад. Като конкретно предложение, той поставя въпроса за откриване на иранско посолство в българската столица и за установяване на българско дипломатическо присъствие в Техеран. От своя страна, българската дипломатическа активност още от началото на 20 век, освен чисто информационна дейност, включва и редица случаи на оценка и реакция на процесите в Иран и свързани с Иран. Също така позиции по ирански демарши, инициативи, предложения за използване в български интерес на разкрили се възможности. По време на Първата световна война заслужава да се отбележат две акции през българска територия, предприети съответно от българското консулство в Александрия, неговия управляващ доктор Бачваров, за превозване на екип от медици и хуманитарна помощ за бедстващото иранско население. И другата инициатива на легацията ни в Цариград за репатриране на пребиваващи в Турция ирански поданици, която за съжаление не се реализира поради влизането на България в войната. Много български дипломати изтъкват ползи от сътрудничеството с Иран. Тук мога да спомена Недялко Колушев в Турция към края на Първата световна война, който говори за турско-иранските противоречия и възможността на България да се възползва от тях. На нашия пълномощен министър в Москва от втората половина на 30-те години Никола Антонов, който прави препоръка на български работници да се възползват от икономическите възможности в Иран. Какво да кажем за българската легация в Техеран, първата българска легация, която действа между 1939 и 1941 година, начало с дипломата Димитър Дафинов, която прави реални стъпки за подобряване на търговско-икономическите отношения, в това число за износ на български продукти, като бубено семе, тютюн, цимент, пътнически вагони, и за внос на ирански памук, и също така разработва алтернативни транспортни маршрути през съветското пристанище Батум, с което поставя диалога по този много важен въпрос, който продължава до ден днешен. Днес говорим вече за коридора Черно море Персийски залив. Една от амбициите на книгата е да установи точната дата на началото на българо-иранските дипломатически отношения. Какво установихте за тяхното начало? Действително, началото на дипломатическите отношения е изследвано обстойно в първа глава на книгата. Освен това, бих искал да кажа, че след проведени преговори с иранските партньори през лятото на 2021 година, бе стартирано едно двустранно проучване, което да хвърли повече светлина върху началния 25-годишен период на двустранните отношения след освобождението. В това число контакти между монархическите институции, взаимни високопоставени посещения, иранското консулско присъствие у нас и откриването на първата иранска дипломатическа мисия
в София. Датата 15 ноември 1897 година, която е възприета към момента като начало на дипломатическите отношения, взема за отправна точка връчването на нота за даване на агреман на първия ирански дипломатически агент в княжество България Мирза Хусейн Хан. Единственият документ, отразяващ това събитие, е едно писмо от нашия агент, дипломатически агент в Цариград Димитър Марков до министър-председателя и външен министър по това време Константин Стоилов, което е изложено в приложение 2 към първа глава. През периода 1898-1902 година функционира първата иранска дипломатическа мисия в София, но за съжаление от наличните документи не може да се изясни датата на нейното откриване. Тъй като няма и следи от нарочен акт за установяване на дипломатическите отношения, било то споразумение, декларация или размяна на ноти, не може да се идентифицира друга дата, която да определим като начало на дипломатическите отношения, така че към момента и докато не завърши това изследване, се придържаме към датата 15 ноември 1897 година. Същевременно следва да се отчита обстоятелството, че много преди това двете страни са поддържали официални контакти чрез своите мисии в Цариград, както и официална кореспонденция между монарсите, а в Русе и във Варна са действали ирански консули, вице-консули, почетни консули. Първата документирана кореспонденция е размяната на послания между княз Александър Батенберг и Насер ед-Дин Шах през 1879-1880 година, което маркира всъщност установяването на официални контакти на този ранен етап след освобождението. От тази кореспонденция е запазен единствено препис в иранските архиви на поздравителното писмо на иранския монарх по случай встъпването на престола на княз Александър. Това е един уникален документ, който заедно с превода е изложен в първото приложение в книгата. Показателно е, че в него шахът насърчава независимото развитие на България. Думата независимост се употребява 3 пъти в писмото. А съгласно член 1 на Берлинския договор, добре знаем, че България е самостоятелно, е определена като самостоятелно трибутарно княжество под суверенитета на негово величество султана. Така че предполагам, че в заключение на нашето проучване ще бъде посочена датата 15 ноември 1997 година като дата на установяване или начало на дипломатическите отношения, но същевременно ще се вземе предвид факта, че официалните контакти са съществували много преди тази дата. Книгата представя случаи, при които българо-иранските отношения протичат чрез отношения между дипломати в съседни страни, като Румъния, Сърбия, Османската империя. Какво е значението на балканските столици в международните отношения с Персия от първата половина на 20 век и какво е мястото на София в тези отношения? Още от първите години след освобождението между двете страни се поддържат постоянни контакти в Цариград, където дипломатическите ни мисии са ключови за провеждане на външната политика и на двете страни. Там си дават среща, изграждат приятелски връзки, едни от най-способните дипломати и политици от двете мисии. От българска страна това са добре известните български политици Драган Цанков, Марко Балабанов, доктор Георги Вълкович, Петър Димитров, доктор Димитър Марков, Иван Стефанов Гешов, които са били дипломатически агенти в Цариград като едно от първите агентства, открити в самото начало на външно-политическата дейност на княжество България. От иранска страна
Също имаме доста известни дипломати, които са били посланици, тъй като посолството, тъй като мисията на Иран още преди този период е била издигната от легация в посолство. Става въпрос за Мусен хан Музахер Табризи, Асадола хан Назем от Доуле и Махмуд хан Диба Алаул Молк, които са поддържали добри връзки с българските дипломатически агенти. След този период идва ред на София, където, както вече споменах, през 1898-1902 година функционира иранско дипломатическо представителство. Този факт, който до сега не беше добре известен, тъй като в книгата на Мария Матеева се говори, че агентство на Иран в София не се открива, а първите ирански дипломати, Мирза Хусейн Хан, след него Монтаземо Салтане и после Садик Олмолк са били акредитирани от Белград. В моята книга, въз основа на получените документи, се оказва, че този се доказва, че този факт е че фактите са различни и че, както е ясно и от ирански архивни документи, мисията всъщност се открива в София. Иранските дипломатически агенти в София са поддържали контакти с българската администрация, в това число с началника на тайния кабинет на Фердинанд, Страшимир Добрович. През 1899 година посещение в София прави иранския пратеник Оханес Хан, който се среща с министър-председателя Димитър Греков. А през 1900 година се реализира транзитното посещение на иранския монарх Музафар Един Шах в България, което дава възможност за среща между най-висшите държавници на двете страни. По това време ирански дипломатически агент в София е бил Монтаземо Салтане, който връчва още през май 1900 година акредитивните си писма на княз Фердинанд. Неговата мисия е отразена в черновата на иранския доклад от общото проучване, за което говорих преди малко. Така че имаме документация и от двете страни, която доказва наличието на ирански дипломатически агенти в София по това време. В първите години на 20 век иранската дипломация се опитва да си начертае стратегия за представителство на Балканите, като при това освобождава от тези задължения претовареното си посолство в Цариград и си създава плацдарм в своята новооткрита легация в Букурещ. В избора на балканско представителство Букурещ е предпочетен пред София, вероятно поради по-ранното постигане на пълна независимост от Румъния и по-голямата активност на румънската дипломация към Иран. Същевременно пълномощните министри на Иран в Букурещ, Ебрахим Хан де Гафари, той така е известен в българските архивни преписки, в иранските е известен като Муавен от Доуле Гафари, също така Мирза Али Мохамад Хан Муадело Салтане и след тях временно управляващия натурализиран италианец граф Антон Монтефорте, не забравят по никакъв начин дипломатическата канцелария в София, която се стремят да окомплектоват с подходящи служители. В Букурещ нашият пълномощен министър по това време Симеон Радев, до отзоваването си през 1916 година поради прекъсване на българо-румънските дипломатически отношения, поддържа много топли приятелски връзки с граф Монтефорте, когато описва като искрен приятел на България. В края на Първата световна война Монтефорте, който в последствие получава в Иран почетното прозвище Монтаземо Олмолк, премества седалището си в София, което започва
с което фактически започва вторият период на функциониране на иранската легация у нас между 1918 година и 1928 година с едно прекъсване. Монтефорте остава най-дълго прослужилия в България ирански дипломат за цялата история на междудържавните отношения. Той е оценен подобаващо и от българското правителство, което се застъпва за продължаване на неговата мисия и го удостоява с орден Свети Александър, голям офицерски кръст. По време на връчването на акредитивните си писма през септември 1921 година, той провежда съдържателен разговор с цар Борис III, на който е потвърдено взаимното желание за поддържане на приятелски връзки. След отзоваването на Монтефорте се закрива иранската легация в София. България влиза в отговорностите на иранското посолство в Анкара, което през декември 1928 година съобщава, че със защитата на иранските интереси в България ще бъде натоварена вече за втори път белгийската легация в София. Това развитие е свързано също с решението на иранското правителство от 1929 година да закрие своята легация в Букурещ, най-вероятно поради финансови трудности, предизвикани от световната икономическа криза. През 1935 година акредитацията за България отново се премества към Букурещ, тъй като иранската легация тогава възобновява своята дейност. И имаме двама пълномощни министри, Мохаммад Али Мукаддам до 1938 година и след това Мохсен Раис, които са акредитирани за България. На практика първи от тях не успява да връчи акредитивни писма, но в неговите отговорности спада също и България. Мохсен Раис остава в Букурещ до скъсването на дипломатически отношения между Иран и Румъния през 1941 година. От българска страна също имаме доста активни дипломати, както в Букурещ, така и в Цариград и Анкара, които се занимават включително и с вече нарасналите консулски случаи, свързани с българската трудова миграция в Иран. България имала колони от работници и мигранти в Иран през периода преди и по време на Втората световна война. Каква е съдбата на тези българи след прекратяването на дипломатическите отношения през 1941 година, което е провокирано от навлизането на съюзниците, Съветския съюз и Великобритания в Персия и свалянето от власт на Реза Шах? Средата и втората половина на 30-те години на миналия век са белязани от едно съвършенно ново явление в двустранните връзки, формирането на българска трудова емиграция в Иран, която между другото е много малко проучена на практика не е проучена в българската научна литература. Тази емиграция става причина за откриване през април 1939 година на първата българска легация в Иран, начело с опитния дипломат Димитър Дафинов, за която вече споменах. Българските работници се оказват на едно от челните места в кохортата от европейски труженици, за които Иран става притегателен център по време на предприятите от Реза Шах Пахлави, интензивни стопански дейности и най-вече мащабното инфраструктурно строителство. На видно място сред обектите, разкриващи работни места за чужденци, в това число и за наши сънародници, заема трансиранската железопътна линия. Основният профил на българите в Иран са зидарите, строителите, общите работници, макар че не липсват също бояджи, дърводелци, механици, дори инженери, художници, декоратори и предприемачи. Най-големият контингент идва от централната част на Предбалкана, от Габровско, Дряновско, Тревненско, Севлиевско, Велико Търновско, която е известна със своите традиции в строителството. Броят на работещите в Иран български поденици във върхови моменти вероятно достига 1500 до 2000 души. За тази значима за нашите мащаби цифра се крият хора с нелеки съдби,
които със своя самоотвержен труд оставят една трайна следа в усилията за икономическо въздигане и модернизация на иранската държава. Те често поставят на силно изпитание своите способности за оцеляване и издръжливостта на своите семейства, останали в България. А понякога техните смели митарства завършват трагично. В книгата са описани поименно редица случаи, а в едно от приложенията е направен и списък на българите, загубили живота си в Иран, с кратки анотации. През септември 1941 година, както споменахте във въпроса, Иран е заставен от съюзниците, СССР и Великобритания, да скъса дипломатически отношения със страните от тристранния пакт. Закриването и евакуирането на българската легация в Техеран е изпълнено с голямо напрежение. Като държава, която се присъединява към вече се е присъединила към тристранния пакт, но още не е влязла в войната, България отначало не фигурира в предявения на Иран ултиматум. Включването и в последния момент обаче означава, че на българските легационни служители се дава един изключително кратък срок от 3 дена за напускане на страната и съответно те нямат възможност да уредят евакуация дори на ограничен сегмент от българската колония. Военният период поражда репресивни действия спрямо българските поданици в Иран към незгодите, предизвикани от третирането им като вражески елементи, изгубването на работа и трудностите по тяхното репатриране, се прибавя острият проблем с депортацията. Един проблем също почти не изследван в нашата литература. Депортацията е предприета от английските окупационни сили. Близо 100 души са интернирани в лагера Дехрадун в Британска Индия. Една по-малка група в друг лагер в иранския град Султанабад, днешен Арак, а също има единични случаи в други лагери. По време на войната, поелата защитата на българските интереси шведска легация в Техеран предприема действия по репатрирането на български поденици, които включват съгласуване с местните власти, окупационните сили, българското външно министерство и транзитните страни, както и организиране на българската колония. Успешно е репатрирана една малка група от жени и деца, но двата основни подготвени конвоя през 1942 година са спрени от съветските окупационни власти, въпреки че предварително е получено съгласие благодарение на нашите запазени дипломатически връзки с Москва. Най-вероятно това е направено от солидарност с английските съюзници, предвид факта, че България вече е обявила война на Великобритания през декември 1941 година. Условия за репатриране на основните групи български поденици се създават едва след края на Втората световна война, подписването на съглашението за примирие от новото правителство на Отечествения фронт, когато комисарството по изпълнение на примирието, начало с външния министър Петко Стайнов, влиза в диалог с Съюзната контролна комисия и политическите представителства на Съветския съюз и Великобритания. Две групи, съответно от 87 и от 56 български граждани, се изтеглят през съветска територия, първата от тях през декември 1945 година до към пролетта на 1946 година и втората група към пролетта на 1947 година. Като за втората група съдейства и югославската легация в Техеран, която вече е поела от шведската легация българската защита от 1946 година. От лагера Дехрадун в Британска Индия 75 души отплават на британски кораб от Карачи до Басра, заедно с други лагерници, унгарци, югославяни, един румънец. И през ноември 1946 година, през ноември всъщност 1946 година започва тяхното завръщане, те достигат
Баса и след това достигат българска територия с железница. Други няколко души, които поради заболяване или по други причини не са успели да отплават на този кораб, се добират допълнително до родината на други британски кораби в последствие. Завърналите се български граждани, чието пребиваване в Иран е било свързано преди всичко с надеждата да спечелят средства за подобряване на материалното си положение, като цяло не успяват да осъществят в крайна сметка своите цели. Пречка за това става спирането на предприятите през 30-те години мащабни строителни дейности, както и интернирането на голяма част от българите. При пристигането си в България, нашите сънародници, отсъствали дълги години от страната, се сблъскват с трудности по приспособяване към новата действителност и намиране на подходяща работа, както и с лични и семейни проблеми. Има и единични случаи на задържани за известно време от органите на сигурността. Сравнително малко български граждани избират да останат в Иран, макар че обстановката там става крайно неблагоприятна и няма нищо общо със строителния бум от 30-те години. По данни на чехословашката легация в Техеран, която поема защитата на българските интереси от началото на 50-те години, към 1954 година в Иран пребивават около 50-60 български граждани, които посещават чехословашката легация за различни услуги. Повечето от тях са работници, бедни занаятчии, които проявяват интерес към събитията у нас и затова по разпореждане на Външното министерство от юли 1954 година БТА започва редовно снабдяване на чехословашката легация с българска периодика, а по-късно и с български книги. Искам тук да споделя и един личен спомен, който имам от своята дългосрочна командировка в Иран през периода 1989-1992 година, когато изпълнявах и консулски функции. Там имах връзка с един останал от това поколение български гражданин, бай Иван, с който съм провеждал многобройни разговори, но тогава нямах представа за това, че България имала миграция. Приемах така зададено с неговите спомени. Той тогава беше на преклонна възраст, може би около 80-85 години. И тогава от него получих тези сведения, че е имало такива български работници, които в доста голям брой са участвали в инфраструктурното строителство. Този бай Иван е имал в миналото семейство в София, но тогава беше женен за жена от арменска националност, иранска гражданка, и пребиваваше в Иран, е пребивала в Иран през цялото това време. Аз имам намерение да изробя тези документи, които съм оставил от тогава, и евентуално да включа неговия разказ в едно бъдещо изследване. Какви са откритията на книгата по отношение на сътрудничеството между Българската комунистическа партия и Народна република България с левите сили в Иран в периода от края на Втората световна война до края на 50-те години? Контактите между политически партии и младежки организации, които споделят близки идейни платформи, внасят един нов елемент в двустранните отношения след края на Втората световна война, когато България и Иран се озовават в противоположни блокови структури. Първите връзки са установени между младежки организации, обединени от Световната федерация на демократичната младеж. При излизането на Иранската народна партия, партията Туде, в нелегалност след преврата на генерал Захеди от 1953 година, емигрирането на нейни активисти в социалистическите страни по това време и търсенето на помощ и съдействие от Световното комунистическо движение, се създават и условия за по-широки контакти с сродни партии, в това число Българската комунистическа партия.
От средата на 50-те години се развива сътрудничество между БКП и партията Туде, което предвид квази еднопартийния характер на властта в България, ангажира и висшето държавно ръководство у нас. Нелегалният статут и поразената от репресии членска маса на партията Туде я поставя в позиция на младши партньор, който разчита на помощ за настаняване на задгранични активисти, подкрепа за декларации и политически искания, както и споделяне на опита на БКП. В България се организират редица протестни акции по повод репресии срещу дейци на лявото движение в Иран. А в българската преса се публикуват множество материали, свързани с външнополитическия курс на Иран в посока укрепване на съюза с Съединените щати в края на 50-те години. Както знаем, Иран членува в Багдадския пакт, който през 1958 година след излизането на Ирак се преименува в СЕНТО, а през 1959 година заставява с ново споразумение своя съюз с Съединените щати. Проучените документи, които нагледяват взаимоотношенията между БКП и Иранската народна партия от 50-те години, голяма част от които са били засекретени, разкриват важни сведения за организационното развитие и идеологическите възгледи на иранските марксисти, които като цяло в световната литература са сравнително слабо проучени. От висока изследователска стойност е описанието на проведения в София през 1958 година пети пленум на ЦК на Иранската народна партия, за който се знае много малко, както и за много други нелегални пленуми, проведени от партията Туде, за които по принцип не се съобщава нито дата, нито място на провеждане. Към иранските гости, участници в този пети пленум, е прикрепена една бивша наша партизанка Вера Начева, която по това време заема поста първи заместник завеждащ отдела за външна политика и международни връзки към ЦК на БКП, която присъства на пленума и след това в отчет до секретаря на ЦК Димитър Ганев споделя своите впечатления. След пленума е подготвено със съдействието на ЦК на БКП комюнике за печата на френски език, и ЦК на БКП организира чрез Външно министерство и посолството ни в Париж неговото изпращане за публикуване в органа на френската компартия, вестник Юманите. Малко по-късно Централния комитет на Иранската народна партия издава брошура на персийски език с обзор на историята на БКП, който е съставен въз основа на лекция, която е била изнесена пред иранските делегати по време на престой им в България за петия пленум. Взаимодействието между двете партии продължава с участие на ирански представители, между които секретарят на ЦК на Иранската народна партия, един от най-важните активисти на партията, Абдус-Самад Камбахш, като гости на 7-я конгрес на Българската комунистическа партия през юни 1958 година, по покана на тогавашния първи секретар, новоизбран от преди две години, на ЦК Тодор Живков. От 1958 година започва приемането на почивка в България на по двама активисти на ИНП, на Иранската народна партия на година. България, както и останалите страни от социалистическия лагер, приютява активисти на партията Туде, които се установяват у нас като политически емигранти. Сред получените документи има един любопитен материал от партийните архиви, свързан с един от тези активисти на име Мохсен Голестан, известен още като Бахрам Пур. Той е бивш текстилен работник, секретар на работническо-селски комитет и член на областния комитет на Иранската народна партия в Исфахан. Дълго време лежал в затвора, участник като гост, между другото, на 4-я конгрес на профсъюзите в България.
През ноември 1957 година той пише едно обширно изложение до ЦК на БКП, в което прави разбор в един много, много силно критичен дух на процесите, протичащи в партията Туде. С изложението на Бахрам Пур се запознават наши партийни и държавни ръководители, а по указание на тогавашния зав. Отдел деловодство при ЦК на БКП Начо Папазов, то е предадено по партийни канали на ЦК на КПСС. Още веднъж подчертавам, че разсекретените партийни документи представляват голям интерес, изследователски интерес, не само за отношенията между БКП и партията Туде, но и за вътрешните процеси, както и по принцип за политическите, вътрешните процеси в Иранската народна партия, както и за политическите процеси в Иран по това време. Какъв имидж имат българите в Персия и иранците в България през периода, който изследвате, и до каква степен двата народа са успявали да създадат приятелски връзки и сътрудничество? Историята на българо-иранските връзки се проследява в книгата не само на национално равнище, но и на междуличностна основа. В дипломатическата област вече споменах за добрите контакти между български и ирански представители в Цариград и в Букурещ. Такива се установяват също от иранските делегации в София, както и, разбира се, от първата българска мисия в Техеран. Сред конкретните случаи в посолства в трети страни, бих искал да посолства и други представителства в трети страни, бих искал да спомена доверителното приятелство между нашия консул в Смирна, днешния град Измир в Турция, Иван Хамамджиев, и иранския му колега Мирза Исмаил Хан по време на Първата световна война. Връзката, която се установява между двамата, е толкова силна, че при отзоваването си иранският консул предлага на Хамамджиев да поеме защитата на иранските интереси в неговия консулски окръг. Българската страна приема, след като е направена постъпка и чрез нашето посолство тогава в Цариград. И начинанието не се осъществява единствено поради това, че българо-турските отношения са прекъснати в края на Първата световна война през 1918 година. След установените лични контакти в Турция следва да се откроят приятелството между Недялко Кулушев, за който вече споменах, и Мирза Махмуд Хан в Цариград. Така също продуктивните връзки в Цариград и Анкара на нашите представители Тодор Павлов и Георги Баламезов с иранския посланик и в последствие външен министър Мохаммад Али Фуруги, който е една от най-важните, най-известните личности, политици по време на управлението на Реза Шах, а и в първите години след това. През 1929-1930 година с Фуруги, който контактува и лично с външния министър в второто правителство на демократичния сговор Атанас Буров, е почти договорено подписването на търговска спогодба и договор за приятелство, но в крайна сметка инициативата пропада поради разминаване в интересите на двете страни. Друго запомнящо се приятелство възниква между представителите на България и Иран в Берн и след това в Москва, Никола Антонов и Анушерван Сепарбуди. Сепарбуди е бивш постоянен представител на Иран към Обществото на народите в Женева. След това заема няколко министерски поста в Иран. В свой доклад от Москва от август 1937 година Никола Антонов нарича Анушерван Сепарбуди, т.е. говори за отношенията си с Анушерван Сепарбуди, които нарича превъзходни,
А в друга негова кореспонденция самият Сепарбуди е наречен образован и разумен персиец. Приятелските връзки, разбира се, излизат далеч извън сферата на дипломацията. Сред разпространителите на изкуството на персийския килим в България, което достига дълбочинни социални културни пластове, забележима роля играе един виден предприемач от ирански произход, приял името Борис Персийски. Всъщност истинското му име е Исмаил Хасан. Той произхожда от иранския град Табриз и по-точно от общността на алияните или алевитите. А допирът му с персийските килими датира от най-ранно детство. В продължение на 10 години чиракува в килимарски работилници в родния си град. Семейството се преселва в България около 1900 година, след което Борис Персийски се занимава изключително с килимарски бизнес, първоначално в Панагюрище, след това в Шумен, където се установява. През 1904-1907 година той е пътуващ учител по килимарство, а през 1907-1909 година е майстор управител на Шуменската държавна образцова работилница по персийско килимарство. След това се мести в София, където става един от първите фабриканти на персийски килими, произвеждащ главно за американския пазар. А по-късно се завръща в Панагюрище, където през 1937 година е сред учредителите на трудово-производителната кооперация персийски килим, която е много известна. Тя продължава своята дейност и след 9 септември и се оформя като едно от най-големите предприятия, килимарски предприятия в България. От бизнес изложението на Борис Персийски се виждат неговите много задълбочени познания в областта на персийските килими, като едно от най-деликатните художествени изкуства, както той го описва, и неговата завидна компетентност по отношение на различните типове персийски килими, които той пренася на българска почва. Съвсем спокойно може да се каже, че Борис Персийски е едно от олицетворение на така дълбочинните пластове в сътрудничеството между двете страни, тъй като пренася един от най-известните художествени занаяти на българска почва. След откритите и включени в изложението български поданици внесли своя дял в съзиждането на двустранните връзки и сближаването между двата народа са нашия економ-географ Анастас Бешков, един от основателите на тази наука в България, който през 1959 година заедно в съавторство с Любен Мелнишки публикува монография, посветена на икономическата география на Иран, която дълги години се ползва като справочник. Освен това, мога да отбележа тук строителния инженер Любен Трънка, който участва в изграждането на трансиранската железопътна линия. По-късно той е известен професор в България и проектант на различни проекти, инфраструктурни у нас. Лекарът Александър Атабекян, който още в началото на века открива лекарски кабинет в град Ращ, в провинция Гилан. Инвеститора Марко Данчев, който участва с заем в изграждането на железопътната линия Джулфа-Табриз в началото на века, малко преди Първата световна война. Иран присъства също като важна част от обиколките на именитите ни пътешественички, лекторки и своеобразни посланички на българската култура Анка Ламбрева и Люба Кутинчева, за които е писано в нашата преса, има изследвания. А през 50-те години, когато завършва събирането на ценни ирански ръкописи, останали по българските земи, в ориенталския отдел на Народната библиотека, ръководителят, дългогодишният ръководител на отдела, професор Борис Нетков, установява международни научни връзки, в
в това число с иранския учен професор Нафиси. Това е един бележит ирански историк, литератор, езиковед и публицист, професор от Техранския университет. Може да се каже, че е един от най-продуктивните ирански учени на 20 век. Професор Нафиси гостува в ориенталския отдел за продължителен период от време. И последно бих искал да засегна също литературната област, където са известни изявите на преселилия се у нас именит ирански писател-хуморист Мохамад Али Афраште на страниците на вестник Стършел, които вливат свежа кръв в двустранното културно общуване. Мохамад Али Афраште е един от най-почитаните хумористи по това време, един от любимците на българските читатели. Посочените примери са една ярка илюстрация за приноса на отделни личности в приятелските връзки между двата народа. В какви посоки предстои да изследвате българо-иранските отношения, след като вече имате тази книга зад гърба си? Какви бели петна продължават да съществуват в българското познание за Иран? Бих искал да кажа, че културно-икономическите връзки, които в последните ми глави на книгата са разглеждани в цялост с политическите контакти и консулската проблематика, оформят една представа за периода от Втората световна война до края на 50-те години като един подготвителен етап към така един нов период в двустранните отношения, когато сътрудничеството се разгръща с пълна сила. Посочения период от 50-те години, за него е важно, че интересът на двете страни една към друга не угасва, макар че отношенията, дипломатическите отношения са прекратени за дълги години от 41 до 61 година. Традицията се поддържа жива, за да може да по-късно да даде богати плодове. Преговорите за възстановяване на дипломатическите отношения започват през 1952 година по време на управлението на Националния фронт в Иран. След това за дълго време са застопорени, не се постига съгласие, българската страна настоява за реципрочност, докато за иранската страна в периода втората половина на 50-те години този въпрос не изглежда важен. След това преговорите продължават в Москва, Белград и Анкара и завършват със съвместно комюнике от 26 декември 1961 година. А през следващото лято в двете страни са акредитирани пълномощните министри съответно на България в Анкара и на Иран в Белград. Като по такъв начин се материализира предложението, което е формулирано от българската страна още през 1957 година. По-нататък, през периода на 60-те и 70-те години се откриват легации, които в последствие прерастват в посолства и започва едно постепателно, възходящо развитие на двустранните отношения в цялата им гама, посещение на различни, включително най-високи равнища, пълнокръвно търговско-икономическо сътрудничество, съдържателен, културен, научен, спортен обмен, като за целта се създава една солидна договорно-правна база и отношенията се изграждат на дългогодишна основа. Периодът на развитието на двустранните отношения от началото на 60-те години до сега, с който бих искал да се захвана, със сигурност е не по-малко интересен. Предстои изследване на много документи. Работата при всички случаи ще бъде не по-малко трудоемка. Периодът може да се раздели на няколко етапа, в които основни жалони са настъпилите кардинални промени в двете страни. Съответно, Ислямската революция през 1979 година и демократичните промени у нас през 1989 година, развитието по иранския ядрен въпрос
и много други въпроси. Задачата от една страна ще бъде по-лесна предвид обилието на документи и анализи. Може да се каже, че двете страни през този нов период вече провеждат политики една към друга и при това консистентни. Разбира се, в зависимост от господстващата идеология и политическата линия на съответните периоди. От друга страна, обективното изследване ще бъде подложено на изпитание, тъй като има редица моменти, които са чувствителни за двете страни. Аз вече имам някои изследвания по този период, а и от средата на 80-те години може да се каже, че като служител във външно министерство и първия ми пост, който съм имал на референт за Иран, съм участник в процеса на развитие на двустранното сътрудничество, след това като началник отдел, като директор и включително с своята командировка през 89-92 година в Иран, работата ми с много ирански делегации. Попълването на бели петна вероятно ще бъде свързано с разсекретени документи и досиета, които до момента не са били изследвани или пък сме били наясно с тях, но не им е давана гласност. Така че ни предстои работа в тази насока.